помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Леко се притеснявам. Откъде е интереса на Ирена Нотева към плажния волейбол? Винаги съм обожавала волейбола и се радвам, че имам специална покана от Hippo Group да присъствам тук. За мен е искрено удоволствие да се забавлявам. Обожаваш волейбол или и волейболистите? Обожавам волейбола. Това е много красива игра и радвам се, че тук успях да видя много хубави, добри играчи, професионалисти. А предполагам се интересуваш от волейбола в зала, докъде според теб ще стигнат националите на Олимпиадата? Биха могли да стигнат до финал. А какво би им попречило? Може би тактика и издръжливост, защото тъй като тук на плажният волейбол основното правило да успееш и да победиш е упоритост, издръжливост на това жарко слънце. Така като гледам теорията за плажния волейбол, е ясна практика, да ще видим ли някога долу на терена? Мен? Разбира се, аз играя волейбол, но сега предпочитам да гледам. Понеже ние гледаме и така си почиваме, каква е твоята рецепта за една добра почивка на морето? Трудно ми е да дам една конкретна рецепта, тъй като по принцип аз съчетавам нещата. Работата с почивката и ако успея да открадна ден-два, това ще е прекрасно. Добре, благодаря ти, приятна почивка и успех в работата. Благодаря ви, желая ви успех. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.